Споразумението за създаване на зони за сигурност в Сирия ще влезе в сила в събота. Това решиха Турция, Иран и Русия на преговорите в казахстанската столица Астана в четвъртък. Зоните се установяват за срок от половин година. Очаква се сирийските военновъздушни сили да спрат полетите си над тези райони. Това заяви Александър Лаврентиев, ръководител на руската делегация на преговорите. Сирийското правителство обаче ще спазва споразумението само ако бунтовнически групи в тези райони не извършват нападения, добави Лаврентиев. Според него, Турция, Иран и Русия са се споразумели, че е възможно да се допускат международни наблюдатели, ако трите страни постигнат единодушие по този въпрос. Зоните за деескалация ще бъдат с координати в Северна, Централна и Южна Сирия. По време на подписване на споразумението, членове на делегацията на сирийската опозиция протестираха и излязоха от конферентната зала. Те заявиха, че не могат да приемат създаването на зони за сигурност в Сирия, защото това заплашва териториалната й цялост. От своя страна, Съединените щати приветстваха предпазливо споразумението.